Здравейте! Днес е 21 март 2025 година и аз да се похваля 9 кошера съм влязал в зимата на есен и сега са 9 семейства, всичките летят, даже на някой събирам прашец. Чувам, че има голяма зимна смъртност. При мен няма зимна смъртност. Кошерите са така високи, защото отдолу са празните пити, дето съм ги центрофугирал. Горе са семействата. Третирани са за акар с ленти с оксанова киселина. Не са подхранвани с захар. Зимата им сложих по една питка на всичките. Не на всичките, на тези много силни, които имам, не съм слагал нищо. И сега съм сложил на слабаците по 1-2 буркана големи, пълни с разпечатки, които съм се запазил точно за тази цел. Довиждане до следващия път.